Протестът е дума, която е пълна с съдържание. Говоря за сегашните протести в България. Сегашният протест на целия български народ, да кажем на над 60% от българския народ, е протест, в който ние, омерзените, се обръщаме към омразните с последно предупреждение, не и молба: идете си все още с мир. За мен протестът е израз на недоволство от тези, които не искат да ни чуят. Протестът продължава месеци. В този протест участват и деца, заедно с техните родители, и хора над 80-90 годишна възраст. Протестът за мен, най-големият успех е обединението на различни групи хора с различни професии, с различен начин на живот. Т.е. събуждането на българите се ражда в протеста. И в този протест за мен, свързан с младите хора, които сега започнаха с студентите, е урок по демокрация на нашите деца към нас, техните родители. За първи път България има невероятно правителство, абсурдно правителство. Може да се нарече шуробаджанашко правителство. За първи път това правителство е събрано от най-големите крадци на България. И аз си мисля, че ако Хан Крум успее да се събуди и гласува ония закон, който знаем ние срещу крадците, сегашното правителство няма да може да гласува нито с лявата, нито с дясната ръка. Искам да видя в България много млади хора, много млади, работещи и усмихнати хора и все по-малко такива като нас, застаряващи, които да се мешат и да пречат на пътя, който младите изграждат и бъдещето, което те сами ще построят за себе си. Аз бях с студентите по време на големите зимни протести срещу тройната коалиция. Аз бях снощи, ще бъда и днес, ще бъда и утре. Не сте сами.